Skymasters BG Аз съм и с тука. мен до друг. И това е новият ни канал, където ще... Нови канал ти казах. И тук Сега се гледаме сега друга път. Айде. И тук ще снимаме влогове. Чакай да се движим, трябва сме малко по... Парбой също ще снимам, а той нещо... Чакай, ако е нали не да му звъннем и вие да го чувате. Взем го бекече. Звъним на Фарбой, ако вдигне. Фиребуй. Ама надали ще вдигне. Няма да вдигне, значи искаме да ви кажем. В този канал ще има само хем влогове, хем игри и точно сега ще видите, ще се преместим в компютъра. Да. Чакайте малко. Сега, точно 1, 2, 3. Еду, това е separator компютър. Това не е на мен. Това е на Skymasters. Чувайте го как се кара на сестра си. Вижте какви рамо, какъв рам е. 3, 4, 3. Вижте, Acer Predator. Даже сега направо пак се хора, аз съм Skymasters. Попрече, нали продължаваме?